Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Филип БГ и днес Аз съм Арто. Ато е тук пак. Ще играем на Food Draft 17. Да си изберем формация. Сякаш ми е по да атаквам тази. Кой да ми е капитан? Имам Кристиано Роналдо и Левандовски. Кристиано Роналдо може. Да, Кристиано Роналдо по-добър. Ама По-добър избор. Значи, Суарес, Обамеянг и Ибрахимович. Бахимович май. Според мен Суарес е най-добрата, защото той е с 94, а Ибрахимович и Обамеянг са с 90. И се свързва. И се свързва с Кристиано Роналдо. Супер. Хемистрито. Дибала. Дибала маняк. Хемистрито не ми е изобщо. Не ме интересува изобщо хемистрито. Преди на бати му беше Реал Меси, Леонардо. Не, Реал Меси. Кристиано Роналдо. Някакви изобщо не ги знам. Ама по-добре да изберем това, защото е от Париж. Ще е за мен. Не го изговарям правилно. От Челсито. Май трябваше тук. То пак от Париж за мен. Това е. Не ме интересува. Някакви слабаци ще загубя 100%. Аз един път бях победа. Реал Мадридка. Аз един път бях победа. Дибалката и свърших. Ще сменим Дибалка. Аз бях един път победа. Така, не. Арсенал. Имах 3 златни карти. Опа, много съм зле. От Ювентус ще вземем. Добърках се с Ювентус. Той е от Манчестър Юнайтед. И вратаря ми да видим кой ще е. Той е от Барселона. Тер Стеген ще взема, защото е от Барселона. И е вратаря на Барселона. Кебестото ми 60. Те подготовки, я да ги запая и взема някой карта да бъде. Някаква резервичка. Каква тази резервичка ще вземем? Защо винаги най-скучно ми е да избирам резервички? Те мен не ме интересува каква резервичка. Филипе Луис ще вземем. Оскар. Той. Според мен е по-добре. Ето с Оскар. Кой ти казах? Оскар да вземеш. Ето. Той, защото е от Барса. Не му знам името. Аз не го знам. Май от Барса, те че го избираме. Бразилец, Италия. Няма някой от Испания. Но ще вземем от Италия той. Също. От Манчестър Юнайтед. Добре. Офертичка. Давид Вила. Също добра офертичка. Ди Мария. Уилан. Да ги гледам, другите избирам само по отборите. Канте. И последната ми резервичка. Баба. Баба. Има тук някаква баба. Баба. Той. Защото е с най-много хемистри и се държи за главата. Явно има главоболи. И сигурно защото го е страх. Хемистрито ми е 60. Имам Кристиан. Майче имам и Кристиано Роналдо. Да, имам Кристиано Роналдо. Обаче няма Меси, нито Неймар. Много бъга. Заради мобизена. И сега. В цялата лига е
Реал Мадрид, Ювентус, И Барса. Париж. Барса ги няма, Според мен, на финал ще отидат Ювентус и Реал Мадрид. И Реал Мадрид ще бият Ювентус. И да видим тук кой ще бие. Той ще бие. Да, ще би Той още в 7-та минута вкара гол. Не в 10-та. Не, бе. Бима. Бима. 2-1. Няма да си взимам паковете. Ето виж. Реал Мадрид беше срещу Ювентус. Той нато ще бъде и ФСБ. Ето. Не ФСБ. И сега Реал Мадрид бие 2-0. Ето, казах ви. Той Реал Мадрид няма как да не бие. Те. Хора, това беше всичко. Живи, здрави. Това беше... може би, пак ще има клип. Ама утре. Не знам. И зато и... Сега видим утре. Не, шегувам се. Може и днеска да има още един. Не знам. И довиждане.